Ами, питахте ме. Я разкажи какво беше станал с Нихал първи срок, че се карахте толкова много и защо си имала две родини, защо се намразила толкова. Ами, първо, че идва при мен само когато има нужда или иска нещо. И аз винаги, нали, съм толкова добра към нея, тя не е към мен. Тотална егоистка е и повечето мисля за себе си, само за себе си разказва, вместо да се радва на успехите на другите. Има само една приятелка и то е защото иска да добие повече популярност от нея, но това няма как да стане, защото тя вече се е изградила репутация, както и да е. А, защо си имала двойка заради нея? Ами защото в а, първи срок правихме писмено по биология. И господин ни дава по три урока и изважда въпрос от този урок и ние трябва да го пишем писмено този въпрос. И на мен ми се беше паднал въпрос от урока на Нихал, защото аз, Вяра и Нихал се бяхме разбрали всяка да научи по един урок. И на мен ми се беше паднал урок от нейния въпрос. И т.е. тя не се го беше учила. И аз, нали, съответно изкарах 2, защото тя нищо не знаеше, не можа да ми подскаже. Тя имаше 6, защото си беше направила пищови. Защо съм я намразила толкова? Ами защото постоянно се драчи и товари с много важно момиче за мен, а именно Светомира, защото те, да знам, те постоянно се карат, но винаги Нихал започва. В смисъл, тя ни дава шанс да се докаже и просто повече не ми се занимава с такава егоманиачка и така.